Любимата ми спирала е тази, която прави миглите ми дълги, разрезва ги добре, като има тюбинг ефект, което означава, че обгръща всяка мигличка. Max Factor и най-новата ми спирала Long Lash Era. Ето, 2000 калории, от които имате нужда всеки ден. Какво ми харесва тук, че четката е силиконова. Черна е, не ми пада под очите, не ми дразни очите и много лесно се сваля, само с хладка вода. Ако ви е интересно, и това мога да ви покажа. Понеже вече съм се гримирала, показвам ето така. Моите мигли са малки, но все пак се вижда. Ето, черна, всяка мигличка, на всяка мигличка е обърнато нужното внимание. Сега като си говорим за калории, още малко, за да ви покажа другите 3 по 2000 калории, които ползвам почти редовно. Това стои много розово, това още не съм го пробвала, ако искате кажете дали да го пробваме заедно. И това е невероятно, прави страхотен блясък. И сега си слагам и тръгвам за работа, защото закъснявам и колегата ще каже: пак закъсняваш за работа! Хайде до скоро!